През 2012 година общината похарчи 363 000 лева за туристическо влакче. Парите бяха осигурени по европейски проект. Още тогава внушителната сума, която и днес звучи стряскащо, породи безброй въпроси и съмнения за това дали закупуването на атракциона се заслужава и дали реално подобно влакче може да струва толкова много. Така или иначе подкупката стана. През 2012 година общината похарчи 363 000 лева за туристическо влакче. Парите бяха осигурени по европейски проект. Още тогава внушителната сума, която и днес звучи стряскащо, породи безброй въпроси и съмнения за това дали закупуването на атракциона се заслужава и дали реално подобно влакче може да струва толкова много пари. Така или иначе, покупката стана факт. За съжаление, шумно оповестение нов атракцион в Велико Търново днес не се предлага на туристите и жителите на града, заяви на последната за годината сесия на Великотърновски общински съвет общинския съветник Михаил Михалев. Влакчето тихомълком изчезна от старата част на града. Вече няколко години атракцията е спряна, а статиите с заглавия от рода на туристическо влакче е хит в Велико Търново бяха заменени с мълчание. Някак в миналото остана и обещанието, че въпросното туристическо влакче един ден ще вози туристи от Царевец до Трапезица. За съжаление, шумно оповестение нов атракцион в Велико Търново днес не се предлага на туристите и жителите на града. Влакчето тихомълком изчезна от старата част на града. Вече няколко години атракцията е спряна, а статиите с заглавия от рода на туристическото влакче е хит в Велико Търново бяха заменени с обикновено мълчание. Някак в миналото остана и обещанието, че въпросното туристическо влакче един ден ще вози туристи от Царевец до Трапезица. В тази връзка питам, първо, защо жителите и туристите на Велико Търново бяха лишени от туристическото влакче, защо атракционът не функционира? Второ, какво е техническото състояние на влакчето и къде се съхранява в момента? Трето, има ли шофьор към този момент, който отговаря на изискванията да вози туристи с влакчето? Четвърто, правилно ли беше избран маршрута на влакчето при неговото пускане? Има ли право подобно съоръжение да се движи по главен път? Ако не, мислили ли сте за друг туристически маршрут? Пето, какви са приходите в лева от продажбата на билети за влакчето в периода, когато се движеше и какви са разходите за поддръжка и заплата за водача в същия период? Шесто, отпускането му през 2013 година до днес, колко са реално работните дни на влакчето? Това питане е редно да се отправи към когото трябва. Решение има на Общинския съвет през 2013 или 2014 година, мисля, че беше. От тогава е прехвърлен влака на Общинската агенция Царевград Търнов ЕОД, плюс това всеки 3 месеца има отчети, които вие ги гледате на търговските дружества, на които вие сте принципал. И в крайна сметка аз съм се правил труда преди може би една година да погледна влакчето по какъв коефициент и как е отчетено в тези отчети. И съм го видял. Така че следващия път ви моля, върнете се към управител на търговското дружество Царевград Търнов. Имам информацията, която ви е необходима, но не мисля, че аз трябва да ви давам отговор как се управлява влака, при условие, че Общинския съвет е взел решение и управлението в момента, което е на туристическото влакче, за което твърдите, че е баснословна сума, има си проект, проектът е минал, абсолютно по всички неща, направена е тръжна процедура тогава, далечната 13-та година. След това музея, който се направи в мултимедийния център, се прехвърли за управление на регионалния исторически музей, а туристическия влак се прехвърли на Царевград Търнов. До 19-та година, това, което имам като информация, влака работеше 20-21 или 22-та, той не е работил, нека да ви даде управителя по-точна информация. Благодаря ви. Къде е влакчето? Да обясним. В отговор на ваше питане, господин Михалев, уведомяваме, че туристическото влакче, закупено от община Велико Търново със средства по проект подобряване на туристически атракции и свързаната с тях инфраструктура в община Велико Търново, по настоящем е предоставено с решение на Велико Търновския общински съвет за стопанисване на Царевград Търнов ЕОД. От 2013 година до 2019 година същото е функционирало, като е извършвало превоз на пътници при условията по проекта, одобрен с заповед РД-22-825 от 20 май 2013 година, което на община Велико Търново по предложение на нарочна комисия определен маршрут. Експлоатацията на атракциона бе преустановена през 2019 година
поради свлачище в района на църквата Свети 40 мъченици и се наложи ремонт, довел до промяна в организацията на движението за дълъг период от време. Мисля, че всички помним този период, когато беше долу затворен пътя и това пречеше на търсенето на туристическото влакче. В периода на пандемията COVID-19, поради значително намаление туристопотока и въведени противоепидемични мерки, бе преустановена дейността на туристическото влакче. Реално тогава, знаете всички, че ние нямаме почти никакви туристи. След 2021 година нормалната експлоатация на туристическото влакче е засегната заради реализация на проект Интегриран градски транспорт на град Велико Търно по оперативна програма Региони в растеж 2014-2020. Приоритет 8-1 устойчиво интегрирано развитие, градско развитие. Процедура за директно представяне на безвъзмездна финансова помощ PE16RFF R001-1009. Изпълнение интегриран план за градско възстановяване и развитие. Всички тези инфраструктурни промени налагат спирането на експлоатацията на туристическото влакче, допълни Борислав Йорданов, управител на туристическата агенция Царевград Търнов.